и в светлината на прожекторите. Благодаря. Благодаря и аз. Здравейте всички. Така, дори излезнем на това. Здравейте. София е хубав град, харесвам си го. Гордея се, че от последните 4 години, които съм тук, виждам страшно много хубави неща, които се случват. Има хора, които правят много позитивни проекти в културния сектор, дори в кулинарния, както и да е. Има енергия. София си има доста енергия. Обаче липсва визия. Нещо трябва да обедини тази визия. Това си е един проблем, който може би звучи доста български. Напоследък много говорим за него, липсата на обединение. Всъщност не е само проблем на България или на София. Това, което искам да ви представя, звучи доста грандиозно, защото до някаква степен е самия проект, самото решение е. Обаче от друга страна искам да ви покажа как може да се изгради визия. Каква е архитектурата и какви са стъпките за изграждане на визия за един цял град и идентичност в последствие. Така. Там. Окей, този проект е хибрид между нещо физическо и дигитално. Най-просто става въпрос, работи. Нужно ли е микрофон или мога да си включите просто? Окей. Става въпрос за създаването на 20 острова. 20 физически пространства, които се отделят и се обосновяват като пешеходни или полупешеходни. Какво значи полупешеходни? Просто се вдига пътя на нивото на тротуара, сигурно се сещате. Окей. Може ли да махам и така да го направим? Извинявам просто. Добре. Така, тези острови се обединяват онлайн в една динамична, масово поддържана карта. Опитах се да намеря превод за думата краудсорс, обаче не успях да намеря превод за думата краудсорс. Съответно написах масово поддържан. Следващото. Благодаря. Какво е един остров? Остров е едно физическо пространство с вече съществуващи дадености. Тоест, работим с това, което имаме. Не създаваме нещо напълно ново. Виждаме, например, едно кътче, което е пълно с галерии в културния сектор. Или пък, може би, една улица в София, където правят най-хубавите кебабчета. Не е нужно да е нещо особено специално. Но 20 отделни пространства, където хората могат свободно да се разхождат, могат свободно да ги използват. Така. Защо правим това? Това са индивидуални пространства. Нещо, което вече има някаква даденост. Има някакво качество в себе си. Може би в културния сектор, може би кулинарно, може би социално, може би има много хубави барове, не знам. Няма особено значение. Но важното е, че има вече съществуващи качества. Ние ги подчертаваме тези качества и с времето ги изостряме от това, че отделяме тези пространства. Така. С времето сдобиват съответно силна индивидуална идентичност. Нещо, което много лесно може да се опише. Тази улица прави най-хубавите кебабчета. Повтарям се този пример. Отиваме от микрото към макрото. Тези 20 индивидуални пространства, всеки с различен свят, всеки с различно усещане, се съпоставят в една цялостна картина за града. Не бих искал и не мисля, че е правилно да мога да опиша града ни с една дума. Това не е идентичност, това не е визия. Но с 20 конкретни примера, 20 разнообразни примера, може би мога. По-мога не е дума, обаче все подходящо за случая. Да ви дам няколко примера. Ангел Кънчев от улица Гладстоун до Солунска. Това е на две преки от Витошка, която е лудница с магазините, с баровете и така нататък. Вече на това пространство има доста малки барчета, кафенца, така нататък. Това е малък остров на отдих от лудницата на София. Ако се обособи и се направи пешеходна тази улица, може да се направи още по-приятно. С времето може да се съберат повече пространства там, може хората да могат да избягат от Витошка по този начин, да си починат малко и така следващото. Не знам дали знаете, обаче на Шишман и около Шишман има много медийни компании, които работят и в телевизия, и в рекламната индустрия. Представете си, ако се отдели тази улица като пешеходна, и хората от тези компании могат свободно да си общуват в тези пространства. С времето това може да се превърне в един център за медийната индустрия, не само за София, но и за България като цяло.
Следващото. Женския пазар. Това е един пример, който вече съществува и в момента се подобрява пространството. Едно място с много богата култура и разнообразно пак храна и различни пространства. Едно място, където може много хора да открият за него и едно място, което знам, че много чужденци, които откриват за София, страшно много се радват да ходят там. Онлайн елементът е много важен. До сега имаме това, което съм описал, имаме 20 физически пространства онлайн, платформата, картата ги събира всичките в една цялостна визия. Събира организациите, събира локациите и сближава разстоянието между гражданите и между кметствата, локалните кметства на тези общини. Тук става въпрос за подобряване на комуникация и сближаване на разстояние. Много хора в София особено не знаят, че има страшно много организации, които правят хубави неща. Това трябва да се промени, защото тези усилия, като са обединени, са по-силни. Така, какъв е резултат от това? Не знам дали виждате тези точки, но тези точки са първоначалните пространства. С времето тези пространства се получават нещо като центъри, нещо като фокус. Избягвам думата клъстер, между другото. Опитвах се да избягвам възможно най-много английски думи, обаче до това стигнахме. Но се получават като малки ядра, около които се изгражда една екосистема. Всяка с индивидуален цвят, всяка с индивидуално усещане. И в крайна сметка с времето се получава един цялостен образ, една цялостна визия на София. Защо аз ви го предлагам това? Главно и най-просто, защото имам голям страст към тази тема. Това е един проект и една идея, която развивам от 3-4 години, но също така това правя. Това ми е радост. От 12 години се занимавам с създаването и реализацията на идеи. Дали това ще е в IT индустрията или в образованието, или в медиите, или в бързо оборотните стоки. Това правя. Взимам лична отговорност за този проект и наистина имам голямо желание да се реализира. Всъщност идеята беше събудена от когато живеех близо до Мелибон Хай Стрит в Лондон, което, както виждате, не е пешеходно, защото е пълно с коли. Обаче е едно място, което за период от 15 години е превърнато от един от най-ефтините улици за наеми с около 60% празни магазини в един от най-скъпите и най-желаните локации за магазини и за ресторанти, особено в висок ценов диапазон. И това е постигнато само единствено с ясна политика това пространство да се отдели като една идентичност. Така, предложението, което предлагаме е устойчиво и знам, че звучи грандиозно, обаче всъщност може бързо да се реализира. Поне 40-50% от тези пространства, за които говорим, вече съществуват. И ако ангажираме софиянци чрез местните кметове на различните общини да ги идентифицират, може да ги открием и след това може другите да ги обосновим за не повече от година и половина. Също така не е зависимо от политическия цикъл. Много е важно. Това не е идея, която след 5 или след 10 години ще стане неактуална. Прехвърляме отговорността, състезаваме лична отговорност в организациите и хората, които имат желание да правят нещо хубаво за този град. Не е нещо, което ще мине така и ще замине и ще го забравим. Така. Това е глобално значим проект. Бързата, динамичната урбанизация, надявам се, че е дума, може би е полудум, създава подобна ситуация в много световни градове. Много енергия, обаче разпиляна. За пръв път София може да бъде един хубав пример и да покаже, да отговори на въпроса, извинявайте, какво е визия, как се изгражда визия. И по този начин да даде, чрез нашия пример, един подход, една стратегия за всеки град в света. Така. Какво представя тук? Опитах се да представя. Една систематична, устойчива архитектура за изграждане на визия и на идентичност. Това е един проект, в който всеки гражданин, всеки жител на София може да участва и решава глобално предизвикателство. Не само тук локално, не само за нас, но и за цял свят. Може да сме хубавия пример. И днес тук имаме шанс да подхванем един проект, който ще промени столицата за винаги. И благодаря ви за това.